световно турне Пълна драма. Постфактум. Постфактум. Добре, значи само... Постфактум. Наистина не мисля, че мога. Това е риба. Хей, мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. И искам звезда да стана. И до звездите ще блестя. Победата при мен е да. До всичко съм готов за живота, но и ще мечтая. И искам звезда. Турне Пълна драма. Постфактум. Внимание, фенатици на Пълна драма! Забравете постфактум. Това е Пълна драма. Посттравма. Аз съм вашият водещ шеф, а това е странно, защото с Бриджит трябваше да се срещнем тук. Но може би ще ме изненада. Има смисъл, защото това шоу е пълно с мега изненади. Но първо, никой няма да получи алергична реакция към тези ядки. Това е възтъчената тайфа. И чуйте това. Нашата не много приятна, егоцентрична, пътуваща репортерка Блейн Ли наистина вече пътува много далеч от тук. Да, Блейн Ли замина на Пълна драма турне до нови место на хождения. Тя ще се среща с по един победител в състезанието за суперфен на Пълна драма във всяка страна. Останете тук, защото изглежда, че този суперфен е обсебен от Блейн Ли. Уау, наистина ли го казах? Разкажи ни повече, Брич! Къде е моето сладко ангелче? Ще ти подскажа, там те ядат много червено месо. Но не е възможно! Добре казано, моето момче. Какво си направила с нея? О, Джеф, как е тръгнала, няма значение. Най-важното е, че тя си тръгна и аз официално се върнах като водеща. Мислех, че ти искаш да прекратиш договора си, за да... Се кача на влака на губещите преди кариерата ми да изчезне в канализацията на този бизнес. Ха, оказа се, че ако шоуто се удължи, не взимам пари. А ако се опитам да напусна поради някаква причина, различно от уволнение или случайно убит от падащи прожектори, ще ме съдят. Хайде! Хайде! Да, почти ми се иска продуцентите да бяха изпратили мен вместо Бриджит. Почти. Продуцентите са я пратили? А? Така ли? Добре, да продължаваме. Не е толкова бързо. Доколкото моите продуценти знаят, ти стоиш нашия суперфен точно в този момент в... Ветровита планина някъде в Сибир. Сибир ли? Къде е Сибир? Има пряка връзка? Пуснете я, сега! О, хайде! Няма картина! Според мен това са истински снежинки. Ти си го направила! Как точно? Просто заведох Бриджит до летището, за да заснемем един репортаж. Пъхнах паспорта и билета си в нейната чанта и помогнах да се качи на самолета преди полета. Не, трябва да ставам убиец! Хей, скъпа, добре ли си, Бриджи, Мечо? Мечо! Мечката върна ли се? Вече изгубихме един оператор! Бриджи! И аз се съвземи! Чака ни цяло шоу! Шоу? Тя може да е затрупана под 5 метра, обитаван от мечки, леден сибирски сняг в този момент! По-скоро 10 метра, Джеф! Съжалявам. Ужасно чудовище! Ха, не е толкова зле. Брич, ако сега ме чуваш, ще направя всичко по силите си, за да те върна обратно и да разкарам нея завинаги!
За тези, които сега се присъединяват, добре дошли в свеж и напълно нов епизод на Пълна драма Постфактум. Като говорим за звезди, днес аз съм вашият единствен водещ. Блейн Ли Стейси Андреас О'Халоран. Вие сте твърде мили. А сега да посрещнем специалните гости. Той е духовит, умен и определено бихте гледали участието му в играта, ако още участваше. Но сега, човекът, който флиртуваше с опасното, по-точно с Къртни, въпреки че си има приятелка с проблем на памет у дома. Това е Тайлър! Да, скъпа! Екстремно! О, басе май Тайлър! Да, знаех, че помни неговото име. 5 цента, благодаря! И последният загубил, който заслужено има 2 нови забавни прякора този сезон. Кратвата на гаджета и новата хедър. Здравей, Гуен! Като говорим за болезна наистина, време е да уцелим право в целта с новите кадри в нашата рубрика. Кажете го с мен. От това ще ви остане белек! Няма да умрете, ако ми ударите едно рамо. Дойде време да съобщя нашата голяма изненада. Тази вечер Пълна драма Постфактум ще се проведе първото по рода си състезание Втори шанс за Пълна драма. Точно така. Нашата колекция от Пълна драма губещи се превърна в Пълна драма късметли. Те ще се състезават за втори шанс да спечелят наградата от $1 000 000. Какво ще кажеш, Ноа? Готов ли си да се върнеш в самолета? Летящия смъртоносен капан пълен с психопат? Няма начин. На петима от вас и предстои да хванат златната рибка. Или в този случай, остъци в консерва. Ей! Ей! Странно! Дънкън! Вау! Не съм го очаквал! Стреляйте смело! Вашите консерви съдържат соления вкус на вашата непокътната загуба. С други думи, пъстъци. Но в 5 от тях има много специална изненада. Затова отворете и проверете. А, главата на Крис в кутия? А, това е направо обида за кутиите. Лешона е първата, която ще се бори за втори шанс за милиона. До тук една. Остават още 4 глави. Капитан Добра памет или Линдзи е обратно в играта. Остават 3. Ето че и Пет ще се включи. Ау! Интересна техника. Допълзи до тук, Ноа. Чакайте, все още липсва един човек. Кой не е отворил кутията? А? Какво? Оу! Детето Кола е нашият 5-ти и последен състезател. Нека му помогнем. Сериозна съм. Някой да го докара сега. Какво би била една тайфа за губеняци и без един от тях да е ранен? Нали, Тайлър? О, леле. Изглежда, че замръзналата Бриджит е жива и е готова да се включи. Е, Бриджит, последния път в такъв студ ти се натискаше с един кол. Бридж, говори с мен! Супер фената, беси, че не съм Блейн Ли. Йоу! Били спрял, хвърляш неща по главата ми! Той какво иска? Готин ли е? Готин като кол? Това не е важно в момента. Така ли е? Не, не се отклонявай. Трябва да има начин да върна Бриджит. Ти и драматична и те, братя, да изпеете руска песен за Блейн Ли. Ооо! Кажи на моя суперфен, че го смятам за суперфантастичен. Братя, с мен ли сте? Това е най-добрата фен сделка. С едно момиче аз наскоро се събърках. С мен? Тя държи се толкова лошо, направо ме побърка. Какво?
подла долна интригантка, тя водеща е тук. Безверния си антураж е свършена до тук. Хей! Ей! Казва, че харесва те, преструва се пред теб. Тя всъщност хич не те понася, не може да те гледа. Не разбирам какво толкова. Купува си по два чифта. Едни по-малки, едни големи, големи те обува тя, за да й кажеш, че е слаба. Не е каквато мислиш, я да бъдем откровенни. Краката и космати са и не се нарича Бленли. Но са навсякъде си вре и не се нарича Бленли. На злоко въплъщение и не се нарича Бленли. А Милдред! Как се справих, Мечо? Брич! Страхотен избор на песен за моя супер фен Айнштайн. Ако това е сибирска мечка, забрижит ще е фатално. Заради теб, момичето ми е обречено. Ти спя песента, не аз. И който му е казал за косматите ми крака, ще бъде уволнен. Ще си платиш за това. Щом искаш гняв, ще го получиш. Уау! Мисля, че преувеличаваш. Тя ще се справи! Май! На някой му предстои да получи втори шанс за милиона на Пълна драма. Кой ли е късметлият? След малко Пълна драма по-драма! Добре дошли пак в шоуто Пълна драма по-драма! Един от петте изритани от шоуто Пълна драма ще спечели нашето състезание за втори шанс и ще се върне в голямата игра, за да опита отново да спечели милиона. А какво трябва да направите? Нарича се Пълна драма. Игра с Зарче. Игра на Зарче? Направо в стил 70-те. За щастие не искам да играя. Не дай да бързаш. Пише го в договора ти. Наистина трябва да говориш с моя адвокат. А и това не е обикновена игра, а игра за провалилите се. Това сте всички вие. Трябва да хвърляте зара и да се придвижвате по графите на дъската, но бъдете на штрек, защото някои от тях всъщност са скрити капани. Във всяка графа има или един от останалите 7 участника, или едно от последните 5 места, където самолетът на шоуто е кацнал. Към всяка графа има малко изпитание, което трябва да изпълните преди да хвърляте отново. Провал значи аут от играта. Преминете през 12-те графи, за да стигнете до този страж и един последен решаващ въпрос. Първият верен отговор печели. Готови ли сте да играете? О, да. Аз съм готов да играя. Да играя лошия. Не трябва ли да организираш сърф-експедиция до Сибир в този момент? Чудесна идея, но не. Просто трябваше да задействам операция разплата преди да започнем с това шантаво изпитание. Пускай клипа, Кеймен! Какво става? Изглежда, че една водеща за сега не е разбрала, че камерата в нейната съблекална е включена през цялото време. Моля? Не! Не! Всъщност, да! И сега, без да отлагаме удоволствието, време е за нейните най-добри моменти! Мама винаги казва, че ако можеш да ги изпускаш по едно и също време, значи нямаш душа. Не е за вярване. Какво може да постигнеш малко специални ефекти и дубльори? Хвърляйте! Ще закъснем заради този фалшив клип. Ще закъснем? Защо те е грижа? О, няма причина. Не, няма. Чакай! Точно така! Пише го в договора ти! Ако не завършим на време, няма да вземеш пари! Не! Не! Ние няма да вземем. Хей, както иде! Да играем глупавата игра! Хвърляй, умнице! Хайде, щастливо число! 7! О, леле! Падна ти се, Оуен, изпитание! Трябва да лапнеш две чушлета и да ги смесиш с мляко, докато гледаш микс от клипове с топ 10 на най-смешните пребивания. И ако успееш да избегнеш избухване толкова силно, че да изстреляш огненият шейк през двете си ноздри, ще си... Още в играта! Начало!
Това си беше цяло пътуване в страната на губещите. Не дей да бързаш, Линдзи. Остави смешката добре да попие. Това е право на теб, Линдзи. Ти спечели. Кайлът, ти си. Аз никога не се смея на гаджетата си. Можеш да се справиш, Тайлър! Ето, приятел, хвърляй смело! Петица за полуумрелият екстремен Тайлър! Това е, не дей да бързаш, приятел! Човекът е ранен! Здравей, глупак окапан! Чао, глупак! Седим по-малко, значи по-бързи. Болногледач, вече можеш да седнеш. Мисля, че има празно място до новата Хедър. Бивате за болногледач. Напомни ми да не се разболявам около теб. Добре, следващ е Ноа на чумереното лице. Зона 51. Слушай, войнико! Трябва да избегнеш няколко много точни лазера, без да излизаш от графата, на която стоиш. Ако не, тези две прегръщащи извънземни... Няма точно да те прегърнат, а ще измучат живота от теб. Готов ли си и... Трябва ли да правя това? Не, ако искаш да умреш. Бързо! Ти направо се движиш страхотно! Охо, свободен ли си за части партите? Давай, диско, Ноа! Някой да ги спре! Наслаждавай се на масажа! Добре, Лешона, ти си! Австралия! О, не! Пожелавам ти успех! Твоето изпитание е да издържиш един цял рунд спаринг с буксиращо се кенгуру! Аз съм се буксирала с Хедър, помните ли? Ха, детска игра! Това ще бъде за моята бисквитка! Лешона, моята неземна красота! Бъди спокойна, аз ще отмъстя незабавно! Да го направим! Добре! Изглежда, че всичко е между Линдзи и Бет. Хвърляй, Зара! 6! Графата на Хедър! Твоето изпитание да съчиниш хайко. Каквото и да е това. Това са 3 реда японска поема с 17 срички. Да? О, спрете да подсказвате. Тъй като си стъпила на графа Хедър, твоето IQ трябва да изтъкне поне едно нейно позитивно качество. Но Хедър няма позитивни качества, невъзможно е. Така, не дей да бързаш, Бет. Имаш 10 секунди, начало. Хедър има прав нос. Вярно, но не е много позитивно. Цепи на краката, когато плува. Тя е бърза във водата. Прави се страхотно, Бет. Все още участваш в играта втори шанс за милиона! Хайде по-живо, като зайчета. Линдзи, ти си... Шведската графа! Добре, всичко, което се иска, е да балансираш тези 3 шведски местни топки на твоя нос за 3 секунди. Съжалявам, изобщо не те слушах. А какво трябва да правя? Ами ти току-що го направи и все още си в играта! Ау! Бете наред. Живо, живо. И отново 6. Това е последната графа. Добре, побързай. Използвай чувала и залови този мъж, облечен като Джаки с конбача. Довлачи го насам при сержант Мустачки, за да ти се даде последния въпрос. 45 секунди, бързо. Супер! Отново имаме сателитна връзка! Божичко, това не е добре! Ранената лапа срещна Бриджит Бърдо. Не мисля, че Бриджи Мечо ще се върне. Аз трябва да остана, докато Бруто оздравее. Но Бридж, не може да останеш! Ами нашето шоу! Ами аз! Не може да ме оставиш тази жена! Бридж!
Казах ли ти, че... Ще ме накараш да си платя, дори да е последното, което правиш. Бла, бла, бла. Аз винаги си хващам мъжете. Сега не е ли време за въпроса? Страхотно! Не е ли кармата наистина? Това не беше карма, а лош мерник. Нямам време, прочити въпроса. Как се казва лондонската пънк група на Дънкън? Хайде, това е лесно! Тига си ме притискала! Аз мисля! Има ли жокер? Хайде, Бет! Просто кажи, че е шницелтопалките! Шницелтопалките е отговорът! Чакай, моля! Да! Поздравления, скъпа Блейнли! Първият човек, който отговори вярно, печели едно посочен билет до самолета на Пълна драма! Нали помниш? Аз? На този самолет? С тези губещи? Забравете! Никой не може да ме принуди! Никой! Освен може би те. Това е краят на шоуто! Момичето ми няма да е тук за малко, но също и Блейнли! Да! Пуснете ме! Нямам никакъв шанс! Сега ще ми изкарат някой истерично свирепяло чудовище! Следващият път ще предаваме на живо за вас от топ-секретното финално место на хождение, за да хвърлим един бърз поглед на коварните изненади, които очакват финалната двойка. И знам, че ще бъде брутално, приятели! Точно тук, в Пълна драма! Постфактум! Здравейте, моряци! Искате ли да ни придружите в търсенето на онзи мистериозен остров пълен с бомбони? Тогава останете с нас, защото ще се присъединим към любимия ви морски герой и най-доброто от Флапджак. Невероятните неприключения на Флапджак. Следва по Cartoon Network.